раждането на Исус. Побързай, Гис! Закъсняваме за Мегамола! Започва го... Идете, разпитайте за младенеца и като го намерите, уведомете ме, за да ида и аз да му се поклоня. Четири. Ще се покатериш ли на планината на подаръците? Знаете ли, на всяко Рождество, откакто се помня, съм искал да спечеля. За мен това беше истинският смисъл на Рождество.